По време на председателството на съвета на Европейския съюз България ще има възможността да се наложи като движеща сила на Балканите. Според балканиста Боби Бобев обстановката в момента в региона е спокойна, а и Европа осъзнава, че има нужда от всичките си партньори от Балканския полуостров, за да се запази стабилна и обединена. Създаде се една обстановка, която дава надежди, и дава надежди, че при успокоение и при отстраняване на някои проблеми, особено с оглед и на предстоящата в София среща навърха, на върха на лидерите от Западните Балкани, ще може да се върви напред. А, също така искам да подчертая, че Европейския съюз никой не е загърбвал до край Западните Балкани, никой не ги е отписвал. Дори този э, м, берлински процес, така наречен, който а, Трае вече, да речем, три години някъде. И който въвлече няколко европейски държави в проблематиката на западните държави, то е много позитивен, защото той говори за едно. Макар и с закъснение, и големите, силните играчи в Европейския съюз разбраха, че основният проблем на Западните Балкани е, е економически. Според Бобев Европейския съюз трябва да положи повече усилия да се превърне в основен партньор на Балканите, за да се избегнат опитите за мъжно влияние от страна на Русия и Турция. Основният играч трябва да бъде Европейския съюз. С известни забавения, с известни колебания, с известни разклащания на моменти това се случва. Но а, тези общества в Западните Балкани, които бяха толкова про европейска интеграция. Брюксел допусна те да бъдат разколебани в един момент. Създаваше се, както преди малко стана дума, известен вакуум. И това веднага даде, даде възможност на външни сили за региона на Западните Балкани. Като да речем една Турция или една Русия да усилят своето политическо влияние, своите стремежи там. Най-малкото да се опитват да, да правят това. Експертът подчерта, че България ще защитава правата и интересите на Западните Балкани в Европейския съюз.